пълнени патлъджани с яйца и изтрени. Необходими са ни 2-3 патлъджана, 2 яйца, 150 г. крема сирене, 300 г. сирене и риган. В купа смесваме натрошеното сирене с яйцата и крема сиренето. Добавяме риган и разбъркваме добре. С помощта на лъжица издълбаваме патлъджаните, като изваждаме вътрешната им част. Патлъджаните ги печем на 220 градуса за 20 минути. След като извадим месестата част от патлъджаните, ги накълцваме на ситно. И прибавяме в купата при яйцата и сирене. Разбъркваме добре. И с получената смес попълним патлъджаните. Печем на 200 градуса за 30 минути. Желая ви добър апетит и до нови срещи!